която е по-силната? Десната. Аз лявата, единия много ми е разтегна ръката. Тук хвана човек и направо ми разтегна човек цялото само боли много. Да, не знам. Кое състезанието е това? Кое състезанието е? Първото ще говоря. И тебе? Трето. И аз миналата година им беше тук първото и аз така точно първо да играя. Да, само че ние няма никакъв клуб или нещо толкова. Ние тренираме каквото гледам в интернет. Ние нямаме тип треньори. Няма ли някой професионалист при вас? Не. Това е много тегло. Има един Милко, който е на републикански шампион, но той е много по-известен. Кой? Милко. Малко горе. Това е тегло, така да нямаш смисъл. Има един Иван Младенов, не го знаеш? Да, той е... Той е един от съдиите, май. Да, не. Той също от физически, само че не идва много рядко човек, или показва. А Митко Петров идва ли при вас? Митко Петров идва ли? Това бях звера човек. С прочетка е, ало там да сме... Чокто тук фанах срещата. Давай, снимай мало. Снимай от тук, че... По-бързо. Ела тук бързо. Ще снимаш мен. Окей. Кога си ти? Следваща среща Христо Ватов, Атанас Милев. Да. Ако искаш да стабия, може да оставиш и там моите рани, защото да фокусираме върху нея. Да бе, споко. Мите! Победител Атанас Милев. А ти какво ти взеш сега? Колко медиа последвате с канала? Не знам. Снимай, че ти само това знам. Следваща среща Християн Маринов, Недалин Христов.